Добър вечер, мили родители! Аз съм доцент Найденова и съм специалист по хранене и диететика. Тази вечер ще ви поговоря за меда, какви рискове и какви ползи крие консумацията му в детска възраст. Ще се спра на въпроса за състава на пчелния мед, за ползата от неговата консумация, но също така ще засегна, разбира се, и темата за рисковете, които бихме могли да наблюдаваме понякога при децата. Също така ще ви дам препоръки от коя възраст насетне е добре да бъде включен в менюто на едно дете пчелния мед. Накрая ще отговоря и на въпросите, които сте задали по тази тема, по тази лекция. Преди да продължа с темата за меда, бих искала да ви припомня и да ви подсетя, че всъщност можете да задавате въпроси, които касаят родителството, които касаят отглеждането, възпитаването на деца. Специалистите от сайта на Дечко.бг ще имат грижата да отговорят компетентно на вашите въпроси. Предлагайте ни темите, които ви интересуват. И така, какво представлява меда? Меда е една от естествените храни, които са с много ползи за здравето, наред с някои други храни, като ядките, като киселото мляко, като плодовете и зеленчуците. Разбира се, няма нито една храна, колкото и полезна да е тя, която да не крие рискове за здравето. Меда съдържа около 15-20% вода и може даже да се разглежда като разтвор на захари, но това не е просто разтвор на захари, тъй като захарите в пчелния мед са обогатени на практика с много други полезни вещества. Най-вече глюкоза и фруктоза има в пчелния мед и в много малко количество може да има и захароза. Това, което е специфично, че този разтвор на захари съдържа голямо количество ензими, или това са ферменти, които биха могли да бъдат от голяма полза при един болен организъм. Те биха могли да стимулират оздравителния процес, биха могли да стимулират храносмилателната система, храносмилването при един така болен организъм. Освен това, меда съдържа, макар и малки количества, някои от най-важните аминокиселини, важни по отношение на стимулиране на растежа и на здравето в детска възраст. Макар и малки тези количества, те имат своя тонизиращ и стимулиращ ефект, когато се приемат редовно, включени под формата на напитки или пък в някакви други десерти, добавени към детското меню. Освен това, в меда има някои витамини, макар и пак малки количества, наборът от витамини е доста широк. В меда могат да се открият известни количества витамин С, фолиева киселина, почти всички витамини от група В тук също са застъпени. Освен това, меда е богат на някои много мощни антиоксиданти, които всъщност попадат в тази храна от растителния прашец, от растителния нектар. Така че в крайна сметка състава му е изключително богат и бих могла да кажа все още не съвсем напълно проучен. В меда има също така известни количества пчелен восък. Ползата от пчелния восък е доказана най-вече при заболяване на дихателната система, които протичат с упорита нощна кашлица. Доказано е, че в такива състояния с нощна кашлица при деца приема на известни количества пчелен мед може значително да облегчи състоянието на детето. Тоест, лечебният ефект до голяма степен се дължи на пчелния восък, който се съдържа в меда. Всички тези биологично активни вещества в меда го правят изключително ценна храна, както за здравото дете, така и за детето, което е болно. Бих искала да кажа, че меда е за предпочитане пред захарта, както и пред всички други подсладители, когато искаме да направим една храна или една напитка по-приятна за вкуса на детето, особено ако става въпрос за синтетични изкуствени подсладители. Но все пак, има ли някакви рискове от консумацията? Подходящо ли е да го включим в детското меню от съвсем ранна възраст? Какви количества бих ви посъветвала да предлагате на детето си? Това са все въпроси, които ви вълнуват, така че ще се опитам да дам отговор. Кои са рисковете? На първо място съществува риск от алергична реакция, особено ако меда се включи в менюто твърде рано, под една годишна възраст. А ако в семейството на детенцето има
фамилна обремененост към алергии към храни, примерно някой в рода на бащата или на майката има такава алергия, то тогава меда даже желателно да го включим след втората, третата годинка, тъй като наистина меда се нарежда сред така най-често срещаните алергени, след храните, които имат най-висок алергенен потенциал. Наред с кравето мляко, наред с морските дарове, с цитрусовите плодове, с някои ядки и меда е в тази група. Така че това е единия риск, детето да отключи алергична реакция. Особено внимавайте, ако има такава склонност във вашето семейство и не предлагайте полифлорен мед, тъй като там комбинацията от полени, от цветен прашец е още по-непредвидима, още по-голяма, по-разнообразна. По-добре е при все пак подозрение за повишен риск от алергия да се използва монофлорния мед, т.е. такъв, който е добит от един вид цветя, един вид цъфтящи растения. Може да не са цветя, може да са житни растения и така нататък. Когато говорим за алергична реакция и за риск от алергия към меда, не забравяйте, че това може да бъде реакция не само към пчелния мед, би могло да бъде реакция, това е моята котка, съжалявам за включването ѝ. Тази реакция би могла да бъде към всички останали пчелни продукти. Примерно пчелния прашец, към цветния прашец, извинявайте, към прополиса и към пчелното млечеце. Тоест би трябвало да се внимава не само с пчелния мед, но и с всички останали. Другият риск, който е реален и така е може би най-притеснителният от всички рискове, това е опасността при консумация на пчелен мед детето да развие хранително отравяне с ботулизъм, така наречената ботулинова интоксикация. Това е вид хранително отравяне, което може да се наблюдава само при много малките деца в кърмаческа възраст, тъй като меда може да съдържа, макар и малки количества, спори на причинителя на това тежко заболяване на ботулизма. По принцип, ако храносмилателната система на едно дете е зряла, т.е. то е по-голямо това дете, или става въпрос за възрастен човек, тези спори се разрушават в стомашно-чревния тракт и ние няма как да се разболеем от това заболяване, от това хранително отравяне. Но тъй като храносмилателната система на кърмачето е много незряла, киселеността на стомашния му сок също е много по-малка, отколкото при едно пораснало дете, тези спори не се унищожават и има възможност те да се развият и да започнат да произвеждат всъщност най-токсичното вещество, това е ботулиновия токсин. Описани са такива случаи на ботулиново отравяне при деца до една годишна възраст. Така че съвета ми, горещия ми призив към вас е, действително поради този риск от развитие на хранително отравяне, поне до една годишна възраст, да не се предлага мед, да не се включва меда в менюто на децата, точно поради опасността те да развият такова отравяне, такава интоксикация. При по-големите деца риска е минимален, така че можем да го пренебрегнем. Внимателно, постепенно трябва да се въведе меда след навършване на една годишна възраст. Мисля, че това го разбрахте. При децата, където има повишен риск от алергии, даже по-късно. Третия риск, който бих искала да споделя с вас и който смятам, че също не трябва да се подценява при консумацията на меда е, че като всяка една високовъглехидратна храна, прекаляването с този естествен подсладител може да допренесе за появата на кариеси на млечните зъби най-вече, тъй като това са зъбките, които нямат толкова твърд, толкова плътен и устойчив емайл. И ако ние от много ранна възраст започнем да предлагаме на детето да си близва често-често или да си пива по-често напитка подсладена с мед, всъщност го излагаме на повишен риск да направи кариеси на млечните зъбки, поради това, че емайла може да се увреди. Може би сте чували, може някой от вас и да са виждали тази практика, тя е сравнително популярна в нашата страна, да се топи биберона на бебето в мед и така да му се дава, за да може то да го сучи с по-голямо желание. Това наистина е доста порочна практика, както от гледна точка на риска от алергии, така и от гледна точка на риска от хранително отравяне, а също така и това бебе
обикновено има вече някой друго млечно зъбче, т.е. имаме риски от поява на кариес и на млечните зъбки.